Опа! Парфюмира се малко. Normally she gets it and then she takes off running. Bam Bam. Buddy, get up. Bam Bam. Интересно, защото тигър не му пука въобще. Той не е плюската. Гледай го какво прави, нещо се набута. Удволно се заспива. Примляска, чакай. Е, боже. Трябва шпиле да му дадем. Кутията още не ми заинтересува. Е, да не ги заинтересува. Определено ги привлича това нещо. Смятай, ако дойдеш много напарфюмиран. Какво ще става? Какво туши, бе. Кефи го я. Се търка някакъв такъв, не че го напада толкова. Да. Не, трябва да скара. Поровите и глички трябва да скара. Искал хапа по какво бе. Бушки. Много са готни. Плясни го с лапата. Ей, виж го. Играе си. Той сам игрише и той. Това беше целта. Те тия брат и сестра ли бяха или не? Не. Не, не ред май до сега. Тя по-му разбира. Сигурно спя го отвори. Сега си вика, това също като приоритет имам, Саш. Саш, откъде го захапя, гледай. Трябва малко много да вкарам. Къде е кукна, бе?
сега се вземи за хрупата. Гледай го по това. Това въобще не обича. Той е много обича да спи по гръб. Нали беше това деца беше разчекнал такъв предния път? Обаче гледай, топките му какви са малки са гъня с другите живи. Браво, Цецо! Сега го направихме документално, мило. Браво. А, виж ги тук какво може да се чопнеш. Аз предлагам да им хвърлим тази вафла, да видиш, че... Хвърлим му вафла мура да му става... да му става? Гот. Да, направо ще се смачкам. Що? Не радвам ти се. Не ме мачкай. Тигъра най-сетне се заинтересува. Не, само мина през него. Беше на барло нещо да яде. И това кашон ич не го заинтересува даже. Ама то как се галеше в него? Да ги видим тия. Друга работа. Ще. Искаш ли? Дете се качели там на телевизор.